Здравейте хора, това е Minecraft от Minecraft Servers и сега сме в Hunger Games. И скоро време започваме, точно след 30 секунди. Почва мача. И ще се видим след малко и да след малко. Така хора, както видите, почваме. One, go! О, да. О, yes! Дун. Тръгвам след и то. Ще те смачкам. Хайде бе. О, да. Честно ще бягам. Трябва да бягам. Help me. На малко живот съм. На малко кръв съм. Ой, не пиле. Давай. Пълни са. Дун. Да къде? Е, там. Тръгвам. Окей. Майцата. Никой не виждам. Чай са. Ще обиколим пък. Fuck you. Виждам. Yes, много бе. Така по-хубаво. Четири човека. 4 човека и аз съм. Убил го, yes! Да. Yes, убил го хора, yes. Какво? Бък. What? Не, че да убиват. Че измали от кръвта. Майко, точно уби, не. Майко. Survival Games, къде да? Тояма уби. Може би тук. Хора, тук ще се върнем се малко, като почне фактически и след малко. Така хора, здравейте, отново става още една минута, но ще да го пусна, за може да поговорим на следващите епизоди. Ще качвам може би в Skywars. Да, може да кача Skywars, The Walls, може да видим. Стоим. Hypixel. Сега сме си това пич и с един там. Зеленото там. Приятели. Отбор сме тим. И скача на доста игри. Всъщност сервери. Няма да са. Първо почвам от Hunger Games, винаги аз така си процедирам. Става 30 секунди. След това е тук Дине 856 и он е там зеления, не се вижда името. Окей. One, go! Майко, не бе! Майко! What?
Yes! Дун, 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 дун. Дун, дун, дун. Къде е той? Го денер. Little lizard. Майко, какво става тук? После торче постъпя. Go to first kill. Хората не знае да бяга, май. Да не знае. Не, пич, не! Те бащи, тъпия, няма го гоня. Или... може би. Не знам какво да правя, го гоня. Окей. Пичен, дей на там. Ниде, бе. Майка, че. И видите, че говорим. Че той, да се убива, няма ми са... Бах ти, идиота. Няма го гоня пък аз. Да пак. Ще го гоня те бах ти. По-есен да речи. Следващите 100 часа. Или... Бах ти, къде си то. Хора, добре. Дойдохме. И то на къде замина, дядо знам. Ма да върдя, ще ходиш, бе. Оу! Бах, че тъпя. Къде ли му виждам името? Добре, още е готово. Ще го бият се на детмача. Или аз ако ида, ако успея. То се удай. Мали е горкия. Колко съжалявам, без това не е. Да, дронето, умря. Умря в дата. Има за живеене човека в Майнкрафт го убият сам. Не е взел нищо, не знае как са бил му се е стеглил Майнкрафт. What the fuck, ги, давай там. Майчицата. Сега ще ги бахта тия. Само че... Аз се бия пък. Би ми са. Той не може да се бие. Пицо е. Не исках, ма. Трябваше. Още един има. What? Останах аз и някакъв друг. Нямам лък. Кой е останал? Ние двамата сме с някакъв друг. 4 момче от матч. Ами хора, не знам дали ще бия. Ако е някакъв силен такъв. Без това не знам. Ще видим къде е. Томандафил. Чай, бе! Чакай малко. Еми... Хора... Където... Тапак... Сигурно е някакъв такъв слабите. Ту му са къй някъде са. What? Не мога да е. Може да ослабите хората, ще се покажа на... Чакай, повидявам се име май. Не, няма име. Бах ти, ко сейвам това тук скачам. What? Окей, 3 минути от матч. Хора става 12 минути от матча. Да, точно 14 някъде ще е клипа. Точно толкова. Добре, сега го потърсим на всеки случай.
И ако го намеря, може да спра клипа си са, като го убим. А и ако ме уби, няма. Той... Чакай. Чай малко, чай. Тука. Чудно ми е, че е някъде наблизо. Жалко, че не мога да се чупиш. Добре, ма... Усещам, че е някъде наблизо това. О, хубава обувки. О, силно. И хора, не мога да намеря то бахла. Освен детмача, да, ще... Ох, това лаже. Чуменич. Първо чу детмач. А така, yes. Айде, качвам се. Така ще ми е по-хубаво се вижда. Айде, горе съм. Сега, къде е този мръсник? Ява, че са блинги всякъде. Ява, това го няма. Хора, това го няма. Абе. Хора, може да стане интересно клипа, така че ще го спра за малко. Ще свим след малко, като ще стане детмача и след малко. Айде да бъдете хора, остават някъде към 3 секунди. Детмача. Така че то не го виждам още. Не. Ето ще е най-са преди 15 секунди. 30. Да, ето. 5, 2, 1, go. Къде? Чао, пич. Ами, той това. И аз бих, хора! Еми, хора, това ще е този епизод. Бих, хора! Бих! Това ще е този епизод, хора. Много късмет имам днес. Това ще е този епизод. Ще имам в следващия. И ще ви кажа едно чао.